Аз обаче ще бъда нетипично оптимистичен тук, защото републиканците, да, със сигурност чисто нямат подкрепа в Ню Йорк, но най-вероятно кандидат срещу този ислямист ще бъде досегашния кмет, който е Ерик Адамс. Да. Той напусна, не знам дали формално или неформално, Демократическата партия и общо взето зае много по-десни републикански позиции. Според мен, и тук прави препратка към това, което Тео каза, има реална възможност все пак да победи. Защото дори Демократическата партия не е до толкова радикализирана все още, за да впрегне всичките си ресурси зад този кандидат. Така че според мен не е възможно там да има някакъв разрив. Все пак, ако видим набраните средства за избирането на вътрешните избори, където Куомо загуби, той генерира много повече средства. И това само в Демократическата партия.